Така, ами да започваме. Първо, много ви благодаря, че сте тук, че останахте и че ще имаме възможност да общуваме и да си поговорим малко повече за дигиталния маркетинг, за фестивалите, за изкуствения интелект. И да ви представя резултатите от едно изследване, което всъщност Българска фестивална асоциация направи преди 2 години, през 2023 година, финансирано от Национален фонд култура. Здравейте! Благодаря първо на Българска фестивална асоциация за това, че ме поканиха да взема участие в този изключително интересен и така иновативен по рода си за България форум. И поздравление изобщо за цялата инициатива, че се случва една подобна среща, която служи все пак за обмяна на опит, което е нещо изключително важно и за засягане на основни проблеми по отношение на организацията и провеждането на фестивали в България. И е важно да споменем, че този форум, който Българска фестивална асоциация организира, фестивалът и градът, е финансиран от Национален фонд култура и Столична програма Култура. Започвам съвсем накратко. Аз казвам Боян Желязков. Завърших докторантура в надвис Кръстьо Сарафов, дигитален маркетинг и комуникация с сценичните изкуства, с научен ръководител, професор доктор Лидия Върбанова. И професионалният ми път е свързан с Театър 199. Настоящата ми позиция е директор. Иначе съм минал и като пиар, и като заместник директор и със служба продажби. Така доста активно съм работил. И преподавам както в надвис Кръстьо Сарафов, така и в Национална музикална академия, професор Панчо Владигеров. Сега ще започна с кратка презентация от това проучване, което направихме преди 2 години, защото нещата не са се променили коренно, т.е. тези резултати, една голяма част от тях са актуални и днес. По прегледани резултати и направени изследвания и така прегледани допълнително и анализирани обект на изследването. Няколко изводи, препоръки, после основните стратегически аспекти, които са важни да ги засегнем, когато говорим за дигитална стратегия. Като казвам, че повече тази работилница ще бъде монологична, т.е. аз имам презентация, която ще ви представя и ще се радвам вече всеки да сподели своя опит. Тъй като моята ситуация е твърде сложена, трябва да говоря за една материя, в която всъщност всички сме преки участници. Тоест всеки един от нас комуникира, ползва социални медии, създава съдържание, банкира, тегли сайтове, приложения за запознанства или ползва нови приложения, каквито видяхме, че съществуват вече в областта на фестивалите и неговите сцени. Тоест всички наистина участваме в един такъв процес. И както дигиталния маркетинг, дигиталната среда, така и изкуствения интелект, вече те са навсякъде и няма как да не бъдем ние, всеки един от нас, пряк участник. И съответно със всеки има своя опит с сблъска именно с тази действителност. Предпускам основните понятия. Чисто теоретично сме ги сложили, тъй като е важно да споменем, що е то дигитализация, що е то дигитален маркетинг, маркетинг изобщо в областта на изкуствата. Важно е да знаем, че дигиталните перспективи много често са свързани с по-добра публичност и достигане до нови аудитории, които засегнахме, че са важни за реализацията на един фестивал, тъй като в крайна сметка, за да се случи едно събитие и то да бъде успешно, е нужна публика, както сега в момента е важно вие да сте тук, за да не стане просто така едно самотно занимание, това, което в момента трябва да ви разкажа. И вече адаптирането и внедряването на дигитализация в процесите на управление на един фестивал. Т.е. това управление да става все по-интелигентно, все по-усъвършенствано и много по-безпроблемно в неговата осъществяване. Самото проучване и изследване, което се реализира благодарение на Българска фестивална асоциация, в което взеха участие Радостина Озунова, Любомир Кутин, Мария Георгиева и аз, беше разделен на няколко части. Една от основната част бяха фокус групите. Активно се работи с
община Велико Търново, община Бургас и община Русе. Като основните проблеми, които бяха от общ характер, бяха идентифицирани именно липсата на художествена критика, която която да представя това, което се случва в фестивалната дейност. Изобщо информационният поток, който се тиражира в публичното пространство, е регулирана информация, т.е. PR информация и връзки с обществеността, т.е. тя не е критична спрямо това, което се случва и се съсредоточава основната дейност в летните месеци. Т.е. това довежда до много силна конкуренция на фестивалите и за вниманието, за ангажирането на аудитории и неравномерно разпределение на артистичните дейности и активности. По отношение на дигиталното съдържание, именно в тия фокус групи, тъй като се проведоха на места с анкети, с допитвания с респондентите, които взеха участие в това проучване, всъщност липсват достатъчно дигитални компетентности, адекватно администриране на всяка една дигитална платформа и информацията не се актуализира редовно. Анкетното допитване, което се проведе пак до респондентите, беше, че основната социална медия е Facebook и това продължава и до днес да е така. Тоест, това е най-често използван инструмент, тъй като той е безплатен, достъпен и дава възможност за доста анализи и комуникации. След това сайтът беше и продължава да е един много генерален инструмент. И след малко ще видите всъщност защо и той е толкова важен и значим за нашето представяне в дигиталното пространство. И един от основните проблеми е всъщност, че дигиталните платформи се използват най-активно в периода на фестивала. Тоест липсва през останалото време, каквато и да било дейност от страна на фестивала в дигиталната среда и съответно публиката от съвсем топла и активна, тя изстива за един много дълъг период от време. Което довежда до последствия вече свързани с алгоритмите и с това те да получават едно постоянно съдържание, за да имаме ние едно добро органично достигане до своите аудитории и на своите публикации. Като най-честата практика е уебсайта да се създава като услуга от специализирани изпълнители. Тоест, по-рядко вече самите фестивали създават в различни платформи своите уебсайтове. Или имат специален човек, който да се грижи за това. И основният процент създават, разбира се, самостоятелно Facebook страницата, тъй като е изключително достъпно, лесно и удобно за да се случи. И всъщност основният проблем е не самото създаване на каквато и да била социална медия. И тук отваряме една скоба. Много е важно да не присъстваме навсякъде задължително, а да решим и да се фокусираме върху една или две конкретни социални медии, но да имаме капацитета да ги поддържаме актуални. Защото няма смисъл, ако създадем на 5 места профили в LinkedIn, в TikTok, в Instagram, Facebook и те стоят празни или стоят с публикации от преди 5 години. Това няма да върши на никого никаква работа, освен да ни довлече минуси по отношение чисто имиджови. Така че по-големият проблем е как да създаваме ангажиращо и смислено съдържание за нашата аудитория и то в по-дълъг период от време, не само в рамките на фестивала. И най-често се инвестира в платена реклама за платените събития, т.е. тези, които са с вход свободен, всъщност имат и по-рядко се използва изобщо платена реклама за тях. Facebook е най-често използваната платформа за реклама. Това е изключително голям рекламен гигант, който дава много възможности по отношение на таргетиране, по отношение на достигане до аудиторията. Но всъщност тук стигаме до въпроса дали имаме тези средства да отделим за реклама. Най-често, когато говорим за дигитален маркетинг, трябва да се фокусираме върху анализите. Или, говорейки изобщо за каквато и да било дейност, винаги реализирайки едно събитие, след това теглим чертата и си даваме своята равносметка, какви са били силните и слабите му страни и как може да бъдем по-добри. Именно затова е много важно да следим резултатите от дигиталния маркетинг. И в това изследване всъщност показа, че Facebook е основната платформа, като основен инструмент, който се използва.
за следене на резултатите от тези кампании. След това Google Analytics, който е също изключително полезен инструмент и ако не вие, то поне е важно да знаете за хората, които управляват маркетинга на фестивалите, че това е страшно значим и важен инструмент, когато имаме един уебсайт, в него да бъде инсталиран съответния код в началото, за да може да събира качествена информация по отношение на това нашия уебсайт и неговата посещаемост, страниците, които са разглеждани, активността вътре на потребителите. Основните билетни компании, които се използват от фестивалите, всъщност са Eventim, Grabo и PayGo. Като знаете, вече в тази област е доста динамична и навлизат нови играчи, като Купи билети или в момента Ticket.bg. Тоест, на тях им е обаче необходимо време, за да достигнат и да ангажират и да усвоят една добра история зад гърба си, за да са така най-често използвани. Разбира се, Eventim.bg съществува и като най-стара платформа, разбира се, и последните години така най-големите събития се продават всъщност чрез нея и е и най-използвана. Един голям процент, 63% всъщност, не предлагат мерчендайзинг. И то поради различни мотиви, т.е. липса на възвръщаемост на вложените средства най-вече. Всъщност това е изключително работещ и много имиджов аспект от маркетинга, който е добре да търсим възможности как да го реализираме. В това изследване всъщност се проведе един мониторинг, т.е. тези обекти, които бяха включени в това изследване, бяха въведени различни идентификатори по отношение на техния уебсайт и представяне в социални медии, брой последователи, ангажираност на публикациите и всъщност по отношение на сайта фестивалните форми не предоставят архив на изминали издания, най-често това показва практиката. Сега той има своите минуси и своите плюсове, т.е. ако имаме един архив, той утежнява всъщност нашия уебсайт, т.е. става много по-тежък, много по-трудно зарежда и дава малко повече сложност по неговата поддръжка и актуализиране. От друга страна обаче пък за всеки един изследовател или човек, който се интересува от фестивали, това дава много допълнителна стойност по отношение на информацията. Тоест, най-честа практика е най-актуалното издание да е на лице в уебсайта. Също нещо положително, вече мога да кажа почти всички фестивали всъщност, техните уебсайтове са адаптивни за различните устройства, тъй като знаете вече се мисли mobile first, т.е. винаги проверяваме и гледаме програмата за дадени събития през нашия телефон, а не през лаптоп и друго устройство. И по отношение на Facebook страниците, всъщност изключително нисък брой публикации на 3 месечи и интеракции. Това се дължи именно на фокуса на фестивалите в един конкретен период от време най-вече. И варират, разбира се, последователите между 118 като хиляди, което между 3 и 5 хиляди са най-честата практика. В този проект, който реализира Българска фестивална асоциация, преди 2 години се реализираха и 3 рекламни кампании, свързани с Международния фестивал Мартински музикални дни в Русе. Като аудиторията включваше дневното таргетиране Русе, Георгиево и Букурещ, поради и местоположението все пак на Русе, и потребители на възраст между 25 и 64 години с интереси към опера и класическа музика. Всъщност импресиите и достиганията показват един добър резултат. Като тук, разбира се, имаше известни препоръки от участниците по отношение на структурата на текста. Тоест, опитахме се да предложим един малко по-различен текст и начин на представяне на фестивала, съвсем кратко ударно, който да грабне впечатлението всъщност на публиката и чисто и самата визия беше променена с различни инструменти, с фокус върху музиката и която всъщност и участниците в Мартински музикални дни. Другата
рекламна кампания беше свързана с Сцена на вековете, като тук също самата структура беше помислена как да бъде предложена така, че първо да се вижда да бъде много по-ясно и много по-структуриран самия текст, много по-ударен и свързан с числа, тъй като публиката обича и все повече това е тенденция, съвсем кратка, много точна, много ясна и много конкретна информация, без дълги обяснения и с булети, кое е най-важното, кое е приноса и коя е стойността съответно на фестивала и на събитието. Тук отново в България, Букурещ бяха таргетирани между 25 и 70 годишни с интерес към опера, класическа музика, филмова музика. Отново достиганията, импресиите са така представителни и вярвам са донесли положително към реализираните тогава фестивали. Но беше интересно, тъй като част от фестивалите, както примерно Пясъчния фестивал в Бургас, той предстоеше. Тоест той не беше фокусиран върху конкретни дати или върху конкретна покупка на билети, а той предстоеше след няколко месеца, т.е. трябваше да се подготви публиката, че едно подобно събитие ще се случи в бъдещ период от време. Тоест да допринесем за една по-голяма и по-широка информираност на аудиторията, като основни изводи и препоръки, като готвим такива рекламни текстове, е важно да мислим върху първите 140 символа. Тоест съвсем кратко и най-важно да сведем там, защото това е видимо във всички устройства, които се ползват и се позиционира преди бутона на See More. Препоръчително е да се тестват и кратки и по-дълги текстове спрямо съответната аудитория и е препоръчително да имаме контрол върху вебсайтовете. Тоест, ние правим една реклама в социалните медии и съответно във Facebook слагаме линк, който да води към съответния сайт. Тоест, ние там трябва да сложим сайт, който да дава повече информация или да е към бланка, която да се запише за конкретно събитие или да е съответно да е към сайт, който може да се купи билет, т.е. да реализираме вече продажба. За да може да се измери много точно и конкретно всъщност успеха на дадена кампания. Има такива инструменти като Facebook Pixel, т.е. това е един инструмент, който се инсталира и потребителя, влизайки от Facebook в съответния вебсайт, може да се проследи дали е купил или не и кои страници е посетил в нашия вебсайт и дали има успех всъщност тази кампания. Хубаво е да имаме постоянна комуникация, т.е. да няма спорадични в много дълъг период от време паузи на комуникация, т.е. трябва регулярно да правим публикации и то не е само платени, нали, не говорим само за реклама платена, т.е. да инвестираме средства, говорим за създаване на някакъв вид съдържание. И преди малко стана дума също за възпитаването на публиките, именно така наречения маркетинг на съдържание, всъщност е един инструмент, в който можем ние успешно да отглеждаме, да развиваме и да ангажираме нашата публика, като и представяме повече за нашата дейност и това, което ние правим и даваме повече стойност. Разбира се, видеото е ключово вече като формат. Това тръгна още от тази социална медия TikTok, която придоби изключително големи размери, стана изключително популярна и именно 15-30 секунди. Тоест имаме много кратко време за ангажиране на вниманието на нашата публика и много ударно и много динамично това трябва да се случва. И съответно алгоритмите приоритизират, вместо да плащаме за една публикация, тя да достигне до повече хора, алгоритмите приоритизират това съдържание и то достига до много по-широк кръг от хора, без ние да плащаме, т.е. органично. Така, YouTube е другата платформа, която е много добре да бъде използвана. Тоест, Google Ads, това е платформата, която дава много възможности за реклама и в бъдещ период от време също предполага такава. Тоест, реклами в YouTube имаме едни-три локации, позиции, които може да рекламираме там, но дава и възможност за реклама в различни уебсайтове и позволява много прецизно таргетиране и възможност да се достигне до по-различен канал до нашата публика. Това, което съм забелязал поне в областта на сценичните изкуства, е, че Софийска опера и балет ползват този инструмент доста
успешно, но той е фокусиран може би повече върху продукти и услуги, които имат по-висока конкуренция. Тоест в областта на сценичните изкуства се счита, че все пак конкуренцията е малко с друга логика. Други препоръки, които бяхме извели, всъщност е създаване на дигитализиран архив и снимки и видеоматериали изобщо на всички фестивали, създаване на дигитална карта на фестивалите, по примера на Варна Festivals.eu. Това е фестивал, това е уебсайт от създаден от Любомир Кутин с негова идея. Създаване на мобилни приложения за систематизирано представяне на фестивалите, но във всеки един град и във всяка една община, така как че един турист, отивайки в дадена локация, да може бързо и лесно да се информира за събитията вътре. Създаване на платформи все повече и повече за дискусии за художествена критика върху събитията, които се случват, и използване на стриминг платформите. По отношение на човешките ресурси, разбира се, привличане и дългосрочно задържане на специалисти и доброволци и специализирани изпълнители, които да помагат в различните дейности, и организиране на дискусии, семинари и обучения. По отношение на аудиторията, страшно важно е да мислим в този смисъл как да я анализираме, да я проучваме. И основни три критерии имаме. Това са нейните мотиви за да посети дадено събитие, потребностите, какво иска да получи, и демографските показатели, разбира се, за да изградим конкретен профил. И това може да стане и чрез анкетни допитвания, и чрез събиране и анализ на отзиви от провеждани издания. И е важно, ако нямаме ресурса и капацитета, чрез автоматизирани процеси и настройване на публикациите в по-ранен период от време, когато имаме достатъчно информация като снимки, като текст, можем да се подготвяме много по-рано нашите публикации и те да тръгват в конкретното време, което ние сме фиксирали. Тоест едно краткосрочно и дългосрочно планиране на дейностите. Така, по-висока честота на публикуването е необходима, т.е. едно регулярно публикуване без паузи в комуникацията и поддържане на аудиторията топла. Разнообразно, ангажиращо, и всеки канал трябва да има своята логика. Тоест не да имаме един текст, една снимка, които да разпространим във всички социални медии, които ползваме. Трябва да адаптираме съдържанието, защото много често публиката е една и съща и тя очаква от нас ние да бъдем много по-креативни и да предоставяме различна стойност и съдържание в различните канали. Няколко неща по отношение на стратегическите аспекти. Тръгвайки изобщо да говорим за стратегии, е важно целта на фестивала и това, защото това събитие, което ние организираме и което правим, е важно за аудиторията, за общността, за средата, за региона, и защо аудиторията всъщност трябва да посети това събитие. Кои са основните мотиви, поради които би ги посетила? И тук едно предизвикателство, всеки от вас може да си помисли, разбира се, и тези 2 дни успяхме да чуем много такива защити. За 60 секунди всъщност основните аргументи защо един фестивал е необходимо да съществува, и ключовите качества и неговите предимства. Много систематизирано, това ни дава някаква цел и конкретна посока. Другото е стойностното предложение. Какво даваме повече за общността, защото ето с новите програми и възможности за финансиране последната година, които се реализираха от Национален фонд култура, нови фестивали и вече съществуващи, това дава възможност да се мислят и да има един такъв процес, какво още може да се направи, какви фестивали да се реализират. В тази посока обаче трябва да помислим защо един фестивал трябва да съществува и неговото дългосрочно развитие. По отношение на онлайн аудиторията, тя е много различна в различните канали, т.е. тя има тази възможност да се самосегментира. Т.е. ние сме различни, ползвайки Facebook, различни сме, ползвайки Instagram или LinkedIn, където трябва да сме по-професионално изглеждащи. Също така, новите поколения са изключително ангажирани и считат за важна зелената идея. Т.е. как допринасяме всъщност с нашата работа, с нашата дейност, в това да опазим околната среда, да я съхраним и да я предадем на следващите поколения. Тоест това е също нещо много важно, което е ключово да се разработва и по отношение на фестивали, по отношение на различни други области на човешката дейност, зелените политики. И по какъв начин един така почитател на
на изкуството всъщност взима решение да посети или не дадено събитие. Разбира се, трябва да направим обстоен анализ какво и как присъстваме ние в дигиталната среда, какви отзиви има, какви препоръки, резултатите от търсенето в мрежата, съвпадат ли всъщност с това, което всъщност ние искаме публиката да възприема от нас. И нещо много важно, публиката вярва на своя най-тесен кръг от хора, на своите приятели, на своите идоли или на хората, които следва и които счита за важни. Тоест продължава не само дигиталния маркетинг да бъде важен, но и този най-тесен кръг от хора, които препоръчват дадено събитие или не. И разбира се, алтернативите за свободното време, цената или някаква комбинация от фактори всъщност влияят за вземането на решение. Това е пример за така наречената таргет персона, т.е. винаги трябва да мислим конкретно какъв е нашия идеален посетител или зрител или участник в конкретно събитие. Трябва да имаме много ясен демографски профил, т.е. пол, възраст, местоживеене, доходи, семейен статус, опит и знания по отношение на образование, на работа и какви са му характеристиките по отношение на психика, психографски профил, хобита, интереси, от какви брандове се влияе и неговото онлайн поведение. Така може да имаме една таргет персона, може да имаме и няколко, ако сме фестивал, който примерно работи с различни публики. И по този начин много по-целенасочено и конкретно мислим съдържанието, което създаваме в дигитална среда за конкретния човек и знаем от какво той има нужда като информация, като послание. По отношение на точките на контакт с аудиторията, също по време, преди, по време и след събитието. Също нещо много важно, защото преди събитието влизат в нашия уебсайт, взаимодействат в социалните медии, комуникират по имейл. Тук включвам нещо само. Не съм засегнал имейл комуникацията умишлено, тъй като по отношение на имейл маркетинга е много важно да има постоянна комуникация. Докато един фестивал, ако се реализира в рамките на един кратък период от време, то една година мълчание е твърде много време, за да подновим комуникацията по имейл с нашата публика след този период от време. И още една препоръка по отношение на връзки с обществеността. Много често и в музеи и галерии имат практиката да ползват платформи за имейл маркетинг като MailChimp, за да пратят през информацията до съответните медии. Тоест имат един списък с медии и изпращат през информацията, като слагат снимка и слагат текст. Тоест те го правят като имейл маркетинг. Но всъщност това по-скоро затруднява съответния журналист, поне според мен, тъй като получавайки едно подобно съобщение, е много по-сложно да изтеглиш снимките, да копираш информацията, тя се форматира в по друг вид или гърмет шрифтове, т.е. това усложнява работата. Най-лесното е просто да си имате в имейла една база данни с медийни партньори, с които комуникирате и съответно да изпратите един имейл до тях, съответно като прикачени файлове да бъде информацията за съответното събитие и прикачени снимки от него или друга информация, постер, каквато имате. Но просто не ползвате платформите за имейл маркетинг, за да правите пиар с тях. Така, и също покупката на билети, регистрациите в събитието, препоръките от инфлуенсъри, рекламните визии, които популяризираме, блог публикациите или публикациите в медиите, все това са точки, които нашата публика комуникира преди да се случи даденото събитие. Случвайки се събитието, разбира се, може да имаме различни персонализирани взаимодействия, когато то се случва. Самото преживяване, удобството на столове, пропусквателния режим, сигурността, местоположението, рекламните материали. Всичко това оказва влияние за цялостното преживяване и вече на финала споделяне на преживяването, анкетното проучване, примерно на нашата публика, която ни е посетила. Много е важно да мотивираме нашата публика да споделя своите преживяване, докато то се случва или кратко време след като се е реализирало то. Тоест да мотивираме публиката да създава съдържание за нашето събитие. Всичко това е свързано и с тая потребителска пътека, чисто теоретично, но винаги вървим от общото, т.е. осведомяването, широкото събитие, да кажем на публиката, че изобщо съществуваме и че ни има и вече с последващи действия, т.е.
и имаме информираност, така наречения awareness, т.е. с медийни публикации, с социални медии, с всички възможности, които ни дават маркетинга, да дадем повече информация за това, което ние правим. След това вече с следващи действия, по-конкретни, ангажираме интереса на нашата публика и след това вече водим публиката към това да си закупи билет. И най-важното всъщност е да изградим общество около нашия фестивал и нашето събитие и да доведем до тази точка. Те да препоръчват на своите приятели, на аудиторията, с която те се срещат и съответно да бъдат наши защитници или така наречените адвокати на това, което ние правим. И съвсем кратко, най-важните елементи, като изграждаме стратегия, това е да определим нашата аудитория, да имаме анализ на пазара, т.е. кои са ни конкурентите, кое е нашето стойностно предложение към аудиторията, да поставим, това го има разбира се и при проектното писане, така наречените смарт цели, да са дългосрочни или краткосрочни, няма значение, да са измерими, да са конкретни във времето. Да имаме бюджет или да нямаме, спрямо вече това се разполага и съответно ресурса и как го оползотворяваме и да изградим съответната стратегия. Кои канали използваме, какви формати и какво съдържание съответно. Създавайки фестивал, няма как да не спомена, опитвам се да спомена в тази презентация най-важните неща, които са необходими, говорейки изобщо за дигитален маркетинг или маркетинг. Това е бранда, т.е. създавайки едно събитие, всъщност ние трябва да го възприемаме като бранд. Макар и така да звучи претенциозно, то е много важно, за да станем разпознаваеми, тъй като конкуренцията става все по-силна. В дигиталната среда или в рамките на културно-творческите индустрии, но има конкуренция. Има конкуренция въобще в областта на забавленията и съответно ние трябва по някакъв начин да сме много консистентни, много хомогенни в комуникацията си с публиката. Именно за това ни помага бранда, като това е термин от маркетинга. Може да е компания, продукт, услуга, продуктова линия, може най-често е определен като значението, което хората предават за дадена услуга или организация, а брандинга всъщност представлява управлението на този смисъл. Визуалната идентичност също е много важна, тя е свързана именно с сензорните елементи, дали ще е лого, дали ще е нещо друго, като логото е най-простата форма, в която всъщност се идентифицира нашия бранд. Като това е нематериален актив, разбира се, и той създава някакъв вид емоционална връзка между публиката и самата организация и трансформира всъщност сложното изречение в една много проста и много ясна комуникация. И най-вече управлението на този бранд се случва именно чрез маркетинга и чрез бранд идентичността. Тук съм включил два слайда на един джаз фестивал в Севилия и друг проект, който всъщност не е реализиран, просто е графичен проект за джаз фестивал от графичен дизайнер. Тоест, тръгвайки от логото, но то е много повече създаването на бранд. Тоест, ние имаме цветови гами, как се разпределя в пространство, в рекламните материали, това, което казваме като естетика и което заявяваме, гласа, т.е. дали ще бъдем по-демократични, по-приятелски настроени в взаимоотношенията с публиката или ще бъдем по-институционални. Т.е. всичко това говори за един бранд. И е също важно да имаме идеята, това, което ви казах всъщност и за уебсайта, има три вида основни медии в дигиталната среда, едните са собствените. И те са най-важните, това не е всъщност уебсайта, тъй като съдържанието в него всъщност зависи от нас. Другите са платени, всички възможности за платена реклама в социалните медии или Google Ads и спечелените, това са вече отзивите, съдържанието, което публиката всъщност създава за това, което ние правим. И може да имаме слоган, може да нямаме, създавайки една графична идентичност. Много често дизайнерите използват и така наречения брандбук, т.е. дават ни един файл, в който е описано всеки един детайл по използването на нашето лого. Инструментите за дигиталния маркетинг, няма как да не ги спомена, уебсайта. Тук, разбира се, съм включил домейна, хостинга, различни определения, които най-вероятно знаете, но
друго исках да обърна внимание всъщност по отношение на брандинга. Много е важно, когато имаме закупен домен и хостинг за даден вебсайт, да създадем имейли с съответния домейн и със съответното разширение на нашия фестивал. Не почтите ни да бъдат в Gmail или в ABV. Това вече говори, нали, за малко по-различно, друго професионално ниво и именно брандинг на съответната организация. Така че така, апелирам, като имате възможност, просто помислете и върху това, именно имейлите, с които комуникираме с партньори, с аудитория, да бъдат именно с това разширение. Социалните медии, те имат различна своя логика, свои алгоритми, които вече много често ще се базират на изкуствения интелект. Тъй като няма това таргетиране, което до момента правим, като пускаме една реклама, то в един момент просто ще изчезне и ще се обезмисли, тъй като социалните медии много по-добре ще знаят коя е нашата аудитория и съответно, пускайки една реклама, ние ще трябва да разчитаме именно на това да застигне нашата реклама до точната аудитория. Важно е също така инструментите, които използваме, т.е. трябва да тестваме различни инструменти, кое работи за нас, кое не, като съдържание, като дали трябва да използваме видео или снимка. Най-малко, разбира се, органично достигане имат само текстово съдържание, т.е. винаги трябва да имаме поне снимка и текст. Видеото вече, разбира се, стои на върха, но трябва да разнообразяваме това, което предоставяме на нашата публика и да ангажираме постоянно. Трябва да оптимизираме присъствието си, т.е. много по-многообразно да бъде използвано и различни формати. Дали ще пускаме тъй наречените гифчета, които са анимирани или 3D формати, но трябва да видим кое работи за нашата публика. Да бъде качествено, да бъде автентично, да бъде релевантно съдържанието на това, което ние представяме и спрямо нишата, в която ние работим. И все повече като тенденция, ако забелязвате, може би или може би още не е толкова силно залегнало, но и това, което ми прави впечатление, е, че все повече потребители предпочитат личната комуникация. Тоест, все по-малко от нас започват да създават съдържание и да бъдат публични в социалните медии и това именно се дължи на защитата и на злоупотребата с лични данни. И ставаме много по-мнителни и сме много по-раними, ако, нали, бъдем винаги в обсега на интереси създаваме съдържание. И затова много по-често считам, че в бъдеще се използват платформи като Messenger, т.е. личните съобщения Viber, WhatsApp, Telegram като платформи за комуникации. Тук има един пример. Така в последните период от време, всъщност Facebook страниците, разбира се, създайки един фестивал е важно да имаме, професионална веб Facebook страница и е ключово да създаваме много повече съдържание, отколкото дори понякога не се струва, че е необходимо. Има различни седмични такива предизвикателства, които социалната медия дава възможност, за да спечелим така добър имидж и алгоритъма да показва нашето съдържание органично пред публиката. Тоест трябва да имаме нови последователи, трябва да публикуваме поне 5 публични поста, да публикуваме и в Instagram, и в Facebook, тъй като знаете, че все пак това е една компания. И съответно да имаме поне 5 рила. Съответно това може да доведе до създаване на така наречения ето това слънце, което се показва тук и всъщност да получавайки този ранг, нашата страница, т.е. на седмична база, т.е. ако сме активни една седмица, на следващата седмица получаваме това ниво. Нашите публикации органично достигат до страшно много хора и привличаме нови и нови последователи. Това се случва, тъй като в подобен аспект в момента работи алгоритъма на Facebook. Той иска да задържи потребителите съответно в Facebook и стимулира създаването на съдържание от неговите потребители и съответно
създавайки все повече съдържание, всъщност нашето съдържание достига до много повече хора. И това се е случвало наистина с публикации, с които не подозираш да достигнат до много широк кръг от публика, без да си платил нито стотинка за тази цел. Просто промотира това съдържание и достига съвсем органично до много широк кръг от хора. Но това е на седмична база, т.е. следващата седмица пак трябва да се постараем. Винаги трябва да имаме профилна снимка, разбира се, cover, да създаваме публичен облик и визитка на дейността чрез нашата Facebook страница, тъй като много често фестивалите всъщност са финансирани с публични средства. Нали, било то общински, Национален фонд култура, но те изразходват публични средства. Съответно, поддържането на едни подобни платформи, социални медии, всъщност дават яснота как тези средства се изразходват и дали се изразходват целенасочено. Заради това е много важно в публичното пространство да работим в тази посока, защото това е нашата визитка на нашата дейност. Facebook събитията също са нещо важно, говорейки именно за събития, тъй като тяхното органично достигане беше преди години много по-високо, много по-силно застъпено. Сега е много по-лимитирано, но също са важен аспект от дейността, защото някой, ако се отбележи в конкретното събитие, неговия кръг от хора вижда, че той се отбелязва и че ще дойде на съответното събитие и те могат да видят и да изберат и да разберат за това, което се случва при нас. Така че препоръчвам също да ги използвате. По отношение на Instagram е важно така нареченото био, т.е. като влезете в един профил, това, който виждате под профилната снимка, да напишем какво ни отличава, да споделим нашата ниша, интерес и локация. И алгоритъмът на Instagram работи по такъв начин, че е много важно, поне в началото, създавайки един Instagram профил, да публикуваме, ако трябва, по 3 пъти на ден, но алгоритъмът да разбере всъщност с какво ние се занимаваме. Разбирайки по този начин, той вече започва да доставя нашето съдържание до публиката, до публиката, която ни интересува. Ако имаме физическа локация, разбира се, също е важно да посочим. Като булети може да използваме така наречените емоджита. Добре е да имаме линк за билети там или линк, който да променяме, ако примерно може да сложим и нашия уебсайт, разбира се, но и други платформи, които използваме. В това био не е добре да използваме хаштагове, т.е. трябва да използваме емотикони, но не и хаштагове, защото те препращат вече в други страници. И винаги създавайки един Instagram профил, особено що се отнася до фестивал, трябва да включим на професионален акаунт. Това се случва много лесно. Тоест, вече социалните медии, тези платформи работят начин, по който на нас да е, дори да сме много в тази среда, да е лесно и удобно за използване. Като включим на професионален акаунт, ние имаме възможност вече да сложим бутони за контакт, от които публиката да се свързва, кликайки на тях. От Instagram примерно да ни пише на имейл или да влезе в нашия уебсайт. Създавайки дадена публикация е важно да имаме хаштагове, които са с различна честотност на използване. Тоест от нискочестотните, примерно 100 потребители са използвали този хаштаг в своите публикации, да имаме едни средночестотни между 1000 и 10 000 и вече другите най-често използваните хаштагове също да ги включваме, но те да са в по-малко съотношение. Тоест един често използван хаштаг примерно е София, като град. Защо е важно? Защото влизайки в един хаштаг, всъщност ние виждаме последните публикации, които са правени. И ако е нискочестотен, нашата публикация всъщност стои в началото много по-дълго време, отколкото в другите. Ако кликнем на хаштаг София, всъщност нашата публикация вече на 5-та минута е отишла някъде километри надолу. Риловете като формат всъщност са в отговор на TikTok. Тоест, това е отговора на Instagram по отношение на създаване на видеосъдържание. Те са изключително, дават много възможности и, както се казва, това съдържание може да го правим с телефона. Тоест може да записваме видеа и да пускаме такова съдържание, да ги обработваме съвсем
лесно. Може да използваме сторитата, да разкажем всеки един фестивален ден как минава, т.е. да даваме много повече яснота как се случва нашето събитие, може да започнем още от неговата подготовка и планиране. След това вече всеки един фестивален ден, тъй като това са 24-часови публикации, които след изтичането им могат да изчезнат, може да ги сложим в тъй наречения Story Highlight и да се проследите всеки един ден как е изминал и какво се е случило там. Кои са били участниците, публиката. Много е важно, говорейки за такъв тип комуникация, винаги много често публиката създава сторита и публикува от мястото, на което е била. И съответно тагва нашия профил. Много е важно ние като, ако поддържаме тази социална платформа, да споделяме тези видеа и да я включваме и нея в тази комуникация. Защото първо създаваме някакъв тип ново съдържание, споделяйки вече създаденото от потребителя. И второ, публиката се чувства по друг начин включена в това, което се случва. И я стимулираме да създава се повече и повече съдържание, а всеки един потребител има все пак своя кръг от хора. Имаме препоръчително време за публикуване. Сутрините между 7 и 8:30 преди хората да отидат и докато отидат на работа. В обедните почивки между 12 и 2 и вечерно време между 8 и 10, като бих добавил след обяд между 4 и 5 е много добро време за публикации. Има и дни, поне моята практика показва, че четвъртък и неделя са дните, в които е много важно да правим публикации и това са дните, в които те достигат, органично говоря, без платена реклама, до по-широк кръг от публика. Разбира се, ние имаме анализи и в Instagram, и в Facebook, т.е. можем да погледнем, да видим кога нашата аудитория е онлайн. Има и друга практика, да направим 10 публикации, да ги пуснем в един период от време и да видим всъщност коя публикация ще има най-много реакции и коя публикация всъщност ще е ангажирана аудиторията. И съответно да правим в това време нашите публикации. Добре е да не прекаляваме, т.е. до 2-3 на ден най-вече, най-много. И да следим за актуалните размери, тъй като наскоро Instagram всъщност се смени култовия му квадратен размер с друг, така че е важно да следим за актуалните размери в социалните медии, кои биха ни свършили работа. Така, да използваме авторитети. Винаги във всяка една област има хора, които биха писали, биха отразили това, което правим. Важно е да ги намерим. В различните градове има такива потребители, които имат по-широк кръг от публика и съответно е важно да ги привлечем, те да пишат за това, което ние правим. Дали ще го наречем бранд амбасадор или инфлуенсър или нещо друго, но да, тук са включено, че се подписват договори, но чисто доброволно може да се случи това, да привлечем няколко човека, може да бъдат ученици, студенти, хора, които, майки с деца, защото много често в момента хората, потребителите в интернет и в социалните медии са майки, които отглеждат своите деца и през свободното си време вече дават препоръки как се отглежда едно дете, какво се прави в свободното време, как се оползотворява и съответно те набират много широк кръг от публика. И съответно може да потърсим именно тези потребители, които имат висока и голяма аудитория, за да можем да партнираме с тях. Дали ще предложат безплатни билети за нашето събитие, дали ще ги поканим да посетят съответното събитие и ще напишат или ще създадат стори. Но е важно да мислим в тази посока с кои фигури, които имат достатъчен брой последователи, можем да си партнираме. Могат да бъдат и 1000 души последователите. Това също е интересен аспект от нещата, тъй като пък тяхната аудитория ще е много по-необременена от твърде много реклами на съответния инфлуенсър и ще е много по-лоялна и много по-вече ще повярва на посланието, което отпраща. Платената реклама, разбира се, имаме бюджет, имаме таргетиране, дистрибуция, цели и креатив, така наречения. Т.е. изображението и текста или видеото, което пускаме в публичната среда. Все повече това таргетиране ще отпада, т.е. благодарение на изкуствения интелект, то ще се преформулира по друг начин.
Имаме дистрибуция, т.е. имаме медии и канали и формати, които можем да използваме, било то в Instagram, било то в Facebook. И така, подкастите и блоговете също са интересни по отношение на създаване на съдържание. Имаме пример с Международен театрален фестивал Варненско лято, които привличат студенти по театрознание и театрално изкуство да пишат всъщност критически анализи за гостуващите спектакли в рамките на Световен театър или на Варненско лято. И съответно тези отзиви се публикуват в блога на Варненско лято, което е изключително приносно и даващо допълнителна стойност за публиката. Много други театрални фестивали взеха тази практика и в Шумен, Нова българска драма, и в Враца, и в Балканския фестивал в Благоевград. Тоест, сега има един фестивал, който на античните театри, който би трябвало да се случи в Пловдив. Също те пък са се обърнали към студенти, които учат реклама и маркетинг в АМТИ и професор Асен Диамандиев, за да тези млади хора да помогнат в разработването на маркетинговата стратегия на фестивала. Тоест, много е важно да намерим партньорите. Нали, не говорим само вече и за дигитален маркетинг, говорим за създаване на партньорски взаимоотношения и с образователни институции, с хора, които биха ни помогнали в създаването на по-интересно и релевантно съдържание за дигиталната среда. Подкастовете също са съвременен формат, тъй като много хора вече докато пътуват слушат или докато чистят вкъщи слушат подкастове. Можем ние да създадем такъв, но можем и да помислим къде има такава възможност и съдържание, ние да гостуваме или наши участници в фестивала да гостуват съответния подкаст, защото е нова форма на медийно партньорство. Така. Промотирането на фестивалите в платформи за събития също е нещо важно. Дали програмата BG, дали GoGuide, дали други подобни сайтове, които популяризират събитията в най-чистата им форма, но е важно да потърсим именно такива партньори, които да представят това, което ние правим. Много често си говорим и за финансиране. Краудфандинга и краудфинансинга са други аспекти на финансирането, които дават възможност за нещо допълнително, като алтернатива за финансиране. Всъщност, какво представляват? Именно чрез едно голямо множество, което може да ни подкрепи или с доброволчески труд, или чрез дарения финансови. Но това са едни платформи, Patreon, Kickstarter, няколко, които са страшно полезни в това да достигнем до много широк кръг от публика и съответно тя с каквито възможности има да ни помогне в това, което ние правим. Разбира се, за да развиваме една подобна кампания е много важно да имаме лоялна публика и всъщност която да даде старт на тази кампания, за да достигнем до много широк кръг от хора. Имам много примери, то доста успешни, не в специално това, което знам, нали, на българска територия, като социален проект. Не знам дали сте чували за Розовата къща, но те именно няколко години, всъщност това е една платформа за помощ на социално изпаднали хора, нали, в всякакъв смисъл, имащи нужда от подкрепа по отношение на превенция, по отношение на здравни грижи, по отношение на съвсем елементарни хигиенни нужди. И тази къща всъщност изпадна, то е социална грижа и да. И всъщност те именно благодарение на една много широка кампания, която направиха за дарения, вече 5 години се издържат на базата на дарения и успяват да развиват своята дейност и да помагат на хората. Вече спечелиха и проекти и така нататък, но има много възможност именно в краудфандинга и краудфинансинга. Измерването на кампания без анализ всъщност е невъзможно да се оптимизира маркетинговата ефективност, така че е много важно дали ще следим Google Analytics, дали ще следим социалните медии, дали ще пускаме анкети след дадено събитие, но е важно да измерваме кампаниите си, продажбата на билети е много важен показател за успех, броя на медийните публикации, които сме реализирали също. Тоест трябва да имаме една много ясни показатели,
кое е успешно за нас и в коя посока може да работим повече. Именно маркетинга на съдържанието за мен е най-интересната част от изобщо дигиталния маркетинг, защото той дава възможност за така освобождаване на въображението и създаване на различни образователни инициативи, които да привлекат вниманието и да ангажират аудиторията по начин, който да я подготвят за това, което предстои, да я образоват, да я развият по някакъв начин. Заради това е важно да работим именно в това, да създаваме някакъв диалог с нашата публика, да общуваме, да искаме нейното мнение, да има двупосочност в комуникацията, защото вече комуникацията не е еднопосочна, т.е. не сме реклама по телевизора, в която публиката вече няма правото на мнение. Напротив, в 24 часа, 7 дни седмицата, хората имат възможност да изкажат своето мнение в различни платформи и съответно ние като хора, които се грижим за публичния облик на дадена институция или организация, трябва да отговорим на това, което се случва. Сега няколко идеи като именно за такова промоционално или информационно съдържание, различни рекламни материали в електронен формат, т.е. плакати, програми, рекламни визии, брошури, списания, ръководства и план за провеждането на фестивали с всички местоположения, ако е повече от едно, снимки от фестивални събития, трейлери, интервюта с участниците в програмата, представяне на всеки един участник конкретно, представяне на екипа на фестивала, защото е много важно кой стои зад кулисите. И хората се вълнуват именно, искат да виждат лица, искат да виждат автентично съдържание, не напудрено, не под някаква рекламна опаковка. Представяне на програмата, аргументиране за избора на събития, защо именно това са хората, които ще вземат участие в дадения фестивал, интервюта с екипа или с организаторите на фестивала, представяне на мястото, ако е по-интересна локация и неговата история, снимки от подготовката, т.е. бекстейдж моменти, giveaway може да развием и да разиграем различни билети за събития, любопитни факти около фестивала, т.е. ако вече имаме натрупана история, може да разкажем какво е било преди, какво ще бъде сега, какво е новото. Да подготвим публикации за различни празници. Това може да е така доста смешно в началото, но всъщност това са публикациите, които много често достигат органично до много широк кръг публика, защото хората се вълнуват кой има рожден ден или когато е Коледа, Нова година и някой им честити, те се вълнуват и веднага отговарят с някаква реакция. И привличане, разбира се, и на стажанти, и на доброволци, които да създават критическо съдържание. Отзиви и споделяне на мнението от посетителите. Затова е много важно ние да генерираме обратната връзка на нашата публика, за да можем в последствие тази обратна връзка да я генерираме като съдържание и да публикуваме различни постове с различни мнения от наши потребители. Това също е важно, дава допълнителна стойност, защото именно заради това се избистрате подобна посока, какво съдържание може да направим, за да генерираме повече, по-често и в по-широк кръг от време да общуваме с нашата публика по един или по друг начин. Обратната връзка помага да се усъвършенстваме, трябва да се вслушваме, трябва да видим какви са критиките, за да може на следващото издание да ги избегнем по възможност. И е важно да включваме аудиторията, защото това преодолява пропастта между маркетинга и ангажираността към събитията. Също може да отправяме различни предизвикателства. Това е специфично и за TikTok, да се отправят различни предизвикателства към публиката. Направете еди какво си и може да спечелите примерно нещо в резултат на това. След това може да направим и компилация от видео, от всички видеа, които примерно нашите потребители са изпратили или са ни поздравили, ако примерно имаме 5 издания вече и сме отправили към тях предизвикателство да ни поздравят за 5 годишната на нашето издание. Събуждане и поддържане на интереса от аудиторията, може да имаме кратки откъси от събитието, може да загатваме участниците, т.е. да кажем, познайте кой ще участва в тази годишното издание на нашия фестивал, т.е. да не казваме директно този ще вземе участие. Частично споделяне на предварителна информация, различни инфографики, много обичат цифрите, както медиите, така и публиката и затова е много важно да им даваме тази информация, колко събития, на колко сцени, колко участници, колко публика ни е посетила на съответното издание и
може да създадем различни VIP пакети с приоритетни места и възможност за неформално общуване с творците. Сега достигаме до изкуствения интелект, който всъщност е в основата на дигиталната трансформация, която се случва и в която вече няма между реален и дигитален свят разлика. И всъщност най-интересното е, че той симулира човешката творческа дейност. И именно заради това е много интересен да бъде изследван, да видим докъде може да стигне и докъде в един момент трябва да се регулира от публичните организации, защото той в крайна сметка е създаван и генериран от частни компании. Тоест не знаем, чисто и като изследователи, като хора, докъде могат да стигнат неговите възможности, докъде помага и докъде всъщност може да е в минус на всеки един от нас или в минус на обществото. Така че доколко можем да се доверим на технологиите, това вече са въпроси, които можем да си така говорим до безкрай. Така че тук съм сложил едно определение, всъщност какво представлява компютърни системи, които могат да изпълняват задачи. И те изискват обаче определена човешка интелигентност, като разпознаване на образи, обработка на езика, генериране на съдържание, автоматизиране на различни процеси. Всъщност изкуственият интелект е навсякъде вече около нас, т.е. ползвайки мобилния си телефон, ако примерно ползвате Apple, имате личен асистент Siri, който всъщност закупувайки билети или резервирайки нощувка, той веднага тази информация вкарва в конкретен календар и след това ви дава известия, че наближава това вашето пътуване и вашето настаняване. Съответно, ви информира и ви подготвя за това. Той е така много често автономен, много често неконтролируем. И именно заради това трябва да се помисли до каква степен може да бъде използван в полза на нас и в каква степен може да ни навреди. Сега приложението в дигиталните стратегии, конкретно на фестивалите, може да послужи за планиране, за оптимизиране на публикации, за анализиране на ангажираността с инструменти. Тук съм посочил два, Sprout Social и Hootsuite. Всъщност те помагат да създаваме и да планираме публикациите си в социалните медии, в конкретни социални медии. Тяхното използване, изобщо използването на изкуствен интелект е така лесно, той е user-friendly, прави се регистрация и съответно влизате в един нов свят. Има твърдение, че изкуственият интелект като примерно ChatGPT ще замести дори търсачки като Google, защото дава много отправяйки запитване, всъщност той ни дава много по-систематизирана информация. Не е необходимо да търсим безкрай, много конкретно задавайки това, което ние търсим, може той да ни даде резултата от нашето търсене. И съответно е много важно как ние формулираме нашето запитване и нашата необходимост от това знание, което трябва да ни даде. Също така, чат-ботовете за отговаряне на известия са аспект от изкуствения интелект, който може да бъде използван. Писането на проекти също е приложим, т.е. ние сме организация, ние сме фестивал, искаме да кандидатстваме и съответно към финансираща организация, съответно може да седнем и да ни помогне ChatGPT да се напишем проекта по добър начин. И съответно може да помогне и в стратегическите планове за развитие. След малко ще ви покажа един пример. Това, което поне до момента няма всъщност и което се спори дали има, дали няма, е въображението. Защото вече той може да обработва допълнително и много голям набор от информация, да компилира тази информация в различни аспекти, да генерира някакво ново знание, което всъщност ние не сме се досетили, че може да го има. И това, което обаче за момента поне му липсва, е въображението. И
нали, ние като хора, които работим в областта на изкуствата, е важно да запазим именно предимството на живото изкуство и използвайки подобни инструменти, поне нали, от практика мога да кажа, че да, те помагат за писането на текстове до някъде примерно за публикации в социалните медии, но не може да ги използвате безкрайно много. Тоест в един момент се изчерпва този ресурс, тъй като той няма точно отношение, което вие имате към този продукт, който искате да промотирате в дигитална среда. Не знае тия специфики, нали? Той се базира на една публична информация, която намира в публичното пространство и я проформулира. Има различни варианти как да я представи, но в един момент тази информация се изчерпва. Заради това е важно да използваме и естествения интелект, т.е. поне до момента, докато го има, нали? Защото в един момент човек става по-мързелив и започва да разчита на изкуствения интелект. И това също, нали, един вид опасност, докъде нашето въображение може да стигне и докъде ще се облегне на това, което вече съществува и което ни помага в работата, за да станем ние по-мързеливи в това, което правим. Иначе да, може да подобри изживяването на аудиторията въз основа на различни нейни предпочитания. В рекламирането, това, което казахме, че вече няма нужда от конкретно таргетиране, а самите алгоритми вече знаят в коя ниша се намираме ние и съответно да промотират съдържанието пред съответната аудитория, която ни е важна. Може да генерираме текстове за социални медии, може да генерираме изображения, но също изображенията за момента не са с така голям успех. Така че препоръчвам, нали, да използвате платформи като Canva, които дават много възможности, или да използвате услугите на графични дизайнери, които да така реализират професионално задачата. Тоест има много пропуски по отношение на създаването на изображения. И там е много за момента поне не е разработено достатъчно добре, за да може да го използваме качествено. Така. Съответно, да, писане на текстове, за имейл маркетинг също, за съдържание на уебсайтове, защото създавайки един уебсайт също нещо важно е хубаво, за да излизаме все по-често в резултатите от търсачката, примерно на Google, е важно да имаме различни текстове, да не слагаме един и същи текст за описанието на конкретно събитие навсякъде. Трябва да разнообразяваме текстовете, трябва да имаме автентично съдържание и в нашия уебсайт, за да може то да се да излиза по-напред в резултатите от търсачката. И още нещо, сега няма ви занимавам за оптимизацията на уебсайтове, но също е важен аспект, за да при една конкурентна среда, за да излиза нашия уебсайт на по-предни позиции в резултата от търсачките, да имаме едно добро оптимизиране, писане на метаданни, т.е. на заглавие, на подзаглавие, на всяка една страница и съответно да имаме автентично съдържание, препратки вътре в нашия уебсайт, да препращаме от една в друга страница нашите потребители и съответно, нали, по логиката на научните разработки външни уебсайтове да споменават нашия уебсайт. Така че винаги, където и когато има възможност, дори в прес-информации, слагайте линк към вашия уебсайт, защото понякога журналисти копипействат дадената информация и слагат на съответния медиен сайт. Имаме етични аспекти, разбира се, по отношение на приложението на изкуствения интелект, сигурност на данните, дискриминацията, нали, защото по какъв начин всъщност таргетира и коя е нашата публика, авторското право, също доколко изкуственият интелект всъщност може да отговаря и на зелените политики, защото за да се поддържа един подобен ресурс е нужно всъщност и енергия за сървърите. Това е огромен ресурс, който не е в ущърб на природата и на това, което в момента, нали, мислим като зелена политика. Нали, включително и имейл маркетинга може да бъде считан в ущърб на зелените политики, защото изпращайки един имейл, ние използваме ток, използваме електричество, за да стигне този имейл до съответно другия потребител. Всъщност също е необходимо енергия, за да се случи това. И доколко всъщност може изкуственият интелект да бъде емоционален, да разбере
нюансите в взаимоотношенията, в това, което искаме да кажем, да споделим на публиката, но пък си помислете, нали, в една бъдеща перспектива, нали, в която нали, на даден концерт можем да публиката, всеки един зрител от нас да взаимодейства в реално време с артиста, т.е. да допринесе примерно за избора на сетлиста, който се пуска, или да участва в различни потапящи се технологии, т.е. потенциала на изкуствен интелект може да отключи нали, не само по отношение на маркетинга, а по отношение на усъвършенстване на услугата, която предлагаме. Съответно да анализираме реакцията на конкретно събитие на публиката и наживо нали, да знаем дали публиката реагира или не реагира, дали е разфокусирана от нашето изпълнение и съответно ние да обърнем внимание към публиката на балкона, примерно. Нали. Тоест едни подобни реакции, които могат да послужат за това как нашата аудитория реагира на това, което ние правим и съответно ние да реагираме в реално време, за да спечелим отново вниманието й. Сега, примера, за който ви споменах, сега попитах, преди няколко дни реших да попитам ChatGPT за идеи за нови фестивали в рамките на България. Тъй като ми беше интересно сега на фестивалът и градът, да видим какво може да измислим още като възможности. И съответно той ми даде нали, няколко фестивали в България, които биха могли да отбележат богатата история, култура и природна красота на страната. Единият е фестивал на тракийската митология, местоположение Казанлък и Стара Загора, като концепцията всъщност включва фестивал посветен на тракийска култура, митология, ритуали, възстановки на тракийски церемонии, музика, разказване на истории, музеи на открито и показващи различни артефакти и костюми. Другия, който предложи е Черноморски пиратски фестивал. Фестивал на черноморските пирати, около Варна или Созопол. След това фестивал на балканските номади, около Родопите, като нали, овчарска култура, юрти, разказване на истории, народна музика и семинари за традиционни занаяти. Фестивал на розовата луна, т.е. това е около... трябва да се проведе според него нощно време, при пълнолуние и да можем да се насладим на лунната светлина из полетата с рози, да, музика на живо, четене на поезия и кулинарни изживявания, изпълнени с рози. Следващото е, да, София Стрит Арт Карнавал в София, като тук повече да, улично изкуство, музика, танцори и интерактивни инсталации. Следващото е Дунавски винен и джаз фестивал, около Видин или Русе, крайречен фестивал, съчетаващ богата винена култура и джаз изпълнение на живо. Дегустации на вино, концерти по река Дунав, работилници и така. След това средновековни крепостни игри, около Велико Търново и Царевец. Тук няма да се спирам, защото вече там си има фестивали. Фестивал Кукери и огнени духове около Перник или Пловдив, Родопски фестивал на звездите и фолклора в обсерватория Рожен, където може да съчетаят астрономията според него с българския фолклор. И събитията ще включат наблюдение на звезди с гид, народни разкази за съзвездия и изпълнение на традиционни родопски песни под нощното небе. И 10-тия фестивал всъщност е на българските митове и фантазии, пак около Пловдив или София, Фентази фестивал, вдъхновен от български фолклорни създания, като самодиви, змейлове, таласъми и ще има ролеви игри, състезания, панеири, представления с фокуси. Искате ли да доразвия някои от тези идеи? Естествено, че искам. Като двата от тях, единият е Софийския уличен карнавал, като той вече дава много по-подробна информация за концепцията, за атракциите, които включва. Но реших, него няма да се спирам, но ще се спра на винения джаз фестивал. Първо, защото виното е чудесна напитка. Второ, около Видин, така много приятно звучи един подобен фестивал да се случи. Късно лято, август или септември. Той вече дава и предложение за периода от годината. Като така, основни атракции може да имаме дегустации на вино и съчетаване на вина, представяне на най-добрите винарни от българския Дунавски регион с дегустации.
като сирене, шоколад, изискани ястия, гурме кухни. Имаме джаз на живо, разнообразен състав на български и международни джаз музиканти, изпълняващо всичко от класически джаз и блуз до експериментален фюжън и балкански джаз. След това, което също е приятно като идея, плаващи концерти по Дунава, т.е. ексклузивни джаз изпълнения, провеждани на лодка, позволяващи на гостите да се насладят на музика на живо, докато пътуват по реката. След това имаме пазар, включващ бутикови винарни, ръчно изработени занятия, гурме хранителни продукти и работилници за винопроизводство, практически изживявания, където посетителите могат да научат за виното повече и за селекцията му. Така, специалните събития могат да включват Sunset Jazz Session, интимни акустични изпълнения на брега на реката по време на залез. След това може да имаме джаз с български народни инструменти, като кавал и гадулка според него, дунавско винено сафари, екскурзии с малка лодка до близки лузя и културни забележителности по реката. И VIP пакет, ексклюзивно събитие за дегустация, редки вина, гурме меню и курирано от топ готвачи. След това имаме арт пространство, където гостите могат да се любуват на картини, фотографии, скулптури, включваме още видове изкуства. Входът обикновено е безплатен, но за дегустациите на първокласни вина и концертите на лодка се изискват билети. Що работи за България? Той е така, Дунавски регион е популярен с виното си, но не остава според ChatGPT недооценен в международен план и комбинирането и на джаз с вино създава изискана фестивална атмосфера и може да се хареса както на местните, така и вече на чуждестранни посетители. И тук вече става по-интересното, нали, как да го разработим този фестивал и как го вижда в перспектива. По отношение на партньорства, спонсорства, маркетинг. Така, по отношение на партньорствата има държавна и общинска подкрепа, Министерство на туризма и Министерство на културата, финансова подкрепа за насърчаване на културата и туризма. След това общински, община Русен или Видин може да помогне за логистиката, достъпа до конкретните локации, местни промоции, брандиране на града като културен център. Български винарски асоциации, като Българска асоциация за износ на вино, Национална лозаро-винарска камара и участие на винарни експерти от индустрията. Винарни лозя, естествено, които могат да се включат, музикални и културни институции, като София Лайф Клуб или Държавна опера Русе, посолства и културни институции, като френски, италиански, австрийски, американски, за да помогнат в реализирането на международната част от джаз музикантите. След това пътуванията и хотелиерството, туроператори, които да създадат специални пакети за гости. И различни луксозни автомобили, като Мерцедес, като Ауди, които да помогнат за логистиката. По отношение на спонсорствата, той предлага главен спонсор от 50 000 евро. Това вече... Тук вече стигаме до цифрите, които не винаги отговарят на действителността, като предлага, нали, по какъв начин, какво да включва спонсорския пакет. Тоест може да озаглавим над главния спонсор името на фестивала. И съответно всички останали според пакета спонсори по какъв начин да бъдат удовлетворени. Също средства от Европейския съюз, като грантове за култура, туризъм, Творческа Европа, Интерег, Национален фонд култура, местни общински средства и така, продажбата на билети между 10 и 20 евро за първокласни места, между 100 и 200 евро вече за разходка с лодка и джаз музика и вече стоки, нали, като чаша вино с нашата марка или различни други лимитирани серии, като бутилка вино, примерно. Предлага и финансиране в краудфандинг или краудфинансинг, т.е. чрез една от някои от платформите, т.е. да помогнем да съберем допълнително средства. По отношение на маркетинга, възможността и перспективата, която дава Instagram и Facebook, да отброяваме колко време остава до съответния фестивал, въпроси и отговори на живо, сътрудничество с по-популярни лица, TikTok с кратки джаз изпълнения и дегустации на вино, които могат да се публикуват.
и в YouTube и различни подкастове. Т.е. да представяме акценти от фестивала, истории на артистите, които участват, дискусии на винени експерти. Имейл маркетинга, аз така ли че не го препоръчвам, просто защото не е такъв инструмент, който да е за еднократно използване, тъй като изисква събиране на база данни и съответно комуникация последваща с тях и е свързана и с GDPR. И така, инфлуенсъри, пиар кампании по отношение на джаз радиостанции и по-така сериозното медийно отразяване. Партньорства с музеи, галерии и реклама в Букурещ, в Белград и Будапеща като възможност за по-такъв регионален обхват и международен такъв. Партньорства с България, Уисер и Ryanair, които да осигуряват и пътувания и рекламни брошури, които да се разпространяват в самолетите. И така. Тук по отношение на очакван бюджет, той го разви, нали, доколко е реалистичен, доколко не е. Разбира се, може да се дискутира, но също даде и тази възможност да даде някакви идеи. Какво трябва да включим в изграждането на един бюджет. Тоест, според него вече 300 000 евро, нали, може да стигнат за реализацията на едно подобно събитие. Тъй като... да? Да. Извинявайте, аз... Окей, супер. Исках само да ви попитам, понеже пропуснах в началото, в момента е слайда, който е с примерния бюджет. За какъв период от време ставаше въпрос да е фестивала? Не съм... Фестивал е Имаше предложение късно... сега ви казвам, че я забравих. Август-септември, но няма предложение. Да, късно лято. Да, но времетраене... Не. 5 дни пише май. 3-дневен. Да, от 3 до 5 предлага. 3 дни, 540 хиляди. Окей. Да. Така, имаме, нали, съвсем подробна разбивка на прогнозния бюджет. Така, и още нещо по отношение на изкуствения интелект. Знаете, престижния фестивал Сан Ремо, който от 1951 година съществува и е страхотна, така, със страхотно очакване и желание се чака в Италия. Тази година се създаде Санремо Ай, т.е. тук има игра на думи, т.е. по отношение, че нали, това е фестивал на бъдещето всъщност. Реплика на фестивала Сан Ремо, генериран изцяло от изкуствения интелект на всеки един етап. Тоест, на ниво изпълнители, които виждате, те са генерирани от изкуствения интелект. Музикалните изпълнения и песните, които се изпълняват, всъщност те са генерирани от изкуствения интелект. Маркетинговата стратегия е създадена от изкуствения интелект и съответно съдържанието в социалните медии е генерирано също такъв. И единственото, което всъщност е истинско в случая, е публиката, която гласува за кой изпълнител, за кой изпълнител да спечели съответното издание. Така че, нали, оставил съм в презентацията сайта, може да разгледате уебсайта. Интересен експеримент, докъде може да стигне изкуственият интелект, да замести тотално един изключително престижен, чакан с огромно вълнение фестивал в Италия, с помощта на изкуствения интелект, който да създаде тотално различна реплика на този фестивал с инструментите на изкуствения интелект. И така, това е... Много благодаря за вниманието. Ще се радвам, нали, да обменим опит, информация, въпроси, ако имате. Така. Благодаря.
Така, ако нямате, не знам колко стане часа, да. 4. Да, извинявай, аз ти тук 2 дни вече знаеш всичко. За да се чува, първо много благодаря за детайлната презентация, страхотна. Един много бърз въпрос. Вие като директор на Театър 199, примерно, използвате ли ChatGPT за генериране на съдържание за вашето позициониране в социалните мрежи? Трябва ли да отговарям на микрофона? Да. Не? Да, аз имам всъщност. Да, пробвали сме да използваме, но това, което ви казвам, че в практиката си, да, използвали сме по отношение на различни публикации в социалните медии. Но използвайки го повече от 3 пъти, това, което ти дава като информация, всъщност в един момент се завърта в един кръг и е едно и също. И съответно то става вече неизползваемо и разчиташ естествено на собствения си ресурс да дообогатиш на въображението, за да създадеш някакво качествено и различно съдържание. И съществува още един проблем, който сега ми хрумва, използвайки такива платформи, всъщност, че в един момент, ние работим в една много конкурентна среда, и било то сценични изкуства, театри, фестивали, но в един момент се унифицираме, ползвайки едни подобни инструменти. Има риска да имаме едни и същи публикации, и то вече е факт всъщност, в практиката, да имаме едни и същи публикации, без това да носи нещо допълнително за нашата публика. И именно за мен е там истината да открием по какъв начин може да изненадваме и откъм съдържание, и откъм това, което правим, и като маркетинг, и като изобщо събития, какво по-различно и от каква страна може да изненадаме нашата публика, така че да я срещнем с нещо неочаквано. Защото публиката е страшно разглезена, т.е. тя вече очаква наистина върховни, нестандартни, различни преживявания. И това е свързано, може би, така и вече с начина на живота, т.е. пренасищането и търсенето да осмислиш така живота си с нещо качествено, нещо различно. Искаш да преживееш различни епохи, различни състояния, емоции и именно чрез изкуството, чрез културата, чрез фестивалната дейност можеш да достигнеш до един нови нива на преживяване, които да те развълнуват и да ти причинят нещо различно. И заради това именно считам, че това да изненадваме публиката и да развихнем въображението си по отношение на какви ли не дейности, се крие потенциала. Изкуственият интелект естествено може да бъде от полза, може да даде някакви идеи по отношение на структура, по отношение на това какво да включим, какво не, но това, което ние познаваме като публика, като продукт, който правим, можем най-добре да преценим какво трябва да включим. И така, да, благодаря за въпроса. Да. Кой беше първи? Микрофон. Да. Се забравям, извинявам се. Аз искам да си призная, че откакто съм го научила изкуствения интелект, много го ползвам. Най-вече за да видя как не трябва, да кажем. Търсим слоган на фестивала. Нашия фестивал всяка година има различен слоган и говорейки си с него, обсъждам идеята, давам му абсолютно всичко, което ще съдържа, какви са посоките, на какво държим и нещата, които той ми дава като предложение, не ги използваме, защото те всъщност са тези, които наистина са без емоционалността и фантазията на нас като екип и на брейнсторминга, това, което ще родим ние. Също го използвам много за тази структура за прес-съобщения и всичко останало, но го използвам за да го променя, за да успея да направя собственото си несъвършенство, като нещо, което да е ключ към аудиторията. Това просто споделям, че пак го ползвам много, но по-скоро за да ме посъветва за обратното. Давам микрофона. Той е за камерата. Да. И аз много благодаря за тази хубава и обзорна презентация. Моят въпрос може би е малко по-технически и конкретен за това как да се използва AI в самото настройване на рекламите в социалните медии. Тоест самият, да кажем, Facebook или Meta платформата, през която Ads Manager,
тя самата работи с някакъв вид AI, но вие казахте за едни други две платформи, Sprout Social и Hootsuite. Да. Те трябва да бъдат Интегрирани. Интегрирани Да. по някакъв начин. И всъщност те избират на базата на това с какво се занимаваме, какъв ни е продукта, към каква аудитория да го настройва, така ли? Те по-скоро помагат и по отношение на създаване на съдържание. Чрез тях може да управляваме нашите социални медии. Даваме им достъп до нашите социални медии и те дават инструментите, с които може да използваме. Там може да се генерират изображения, да се създават текстове, т.е. пак в този контекст създаване на съдържание. Алгоритмите вече се усъвършенстват и те самите много добре познават аудиторията си и то не от сега, т.е. те имат такова количество информация и натрупвания през годините, че знаят точно в кой момент на нас ще ни се прииска да пием кафе или ще имаме нужда от нови обувки, за да ни го предложат, или кога в перспектива ще организираме парти. Т.е. до такава степен нашето поведение вътре е изследвано и е познато до болка, че те в конкретния момент винаги могат да предложат съответния продукт, който всъщност ние имаме необходимост сега, без дори да сме го търсили. И това също се усъвършенства именно с тези алгоритми, които се базират на този изкуствен интелект. И популяризирайки, ние пускайки вече една реклама, можем да зададем тя да не използва нашето таргетиране, а да използва таргетирането на Facebook. Тоест не ние да слагаме нашите аудитории, тия, които харесват нашата страница или тези по интереси, които ние сами, а има някаква опция има един тип, който трябва да се отметне. И той сам да избере на какво на кого да предложи. Това всъщност не сме го пробвали да трябва. И аз благодаря, беше много интересно и много полезно. Да добавя, че всъщност това е вграден AI, такъв тул, който е в самия бизнес менеджер вече в Мета го разработват, за да помага точно за това таргетиране да става все по-лесно и по-достъпно за управление, нали, рекламите да станат по-лесни за управление, защото в момента наистина се искат доста познания, за да влезеш в детайлите на настройките, за да направиш наистина супер ефективни кампании, да знаеш как да вържеш, например, такива, да инсталираш инструменти като Pixel, като Tag Manager в сайтовете си, за да можеш, нали, съответно тези инструменти да тракват, нали, аудиториите от мета към сайта и обратно и да можеш да ретаргетираш след това. Това са такива ценни инструменти, но има такъв граден вече тул, който помага за това. Да, и все пак се изискват все още такива специфични познания. Не е толкова лесно. Нали, добре е да има човек, който да си е специализиран в social media маркетинга, за да прави всички тези връзки, защото си е доста работа това. Да. Те се появяват се все повече и повече инструменти, мрежи, възможности и някой трябва да е запознат в организацията с всички тези, нали, неща и да знае как да ги използва, така че те взаимно да си помагат и да... И това не е много лесно и отнема време. И да се рефреша, защото се появяват нови функционалности, нови инструменти вътре в самите, нали, инструменти, още нови функционалности и става сложно. Изкуственият интелект има приложението и примерно Grammarly, т.е. проверката на правопис. При писането и на прес-съобщения може да го използваме. Има платформа, която всъщност анализира представянето на даден бранд в социалните медии. Така че има широко приложение. Но ето, ще ви я кажа, бранд... Не съм я записал, ще я включа в презентацията, защото предполагам, че ще ги получите. Благодаря. И дори вече част от, ако искаме по-прецизно да таргетираме, много голяма част от по-специфичните изисквания по отношение на това годежа на даден потребител дали е бил преди 3 месеца или не, вече някои от тези съвсем прецизни таргетирания не са достъпни. Нали? С оглед на защита на данни, защита на потребителите. Да, докато се науча.
Искам да попитам във връзка с таргетирането и с определенето на профил на потребителите. Защо слагаме възрастови граници? По този начин не правиме ли нещо като дискриминация към дадени възрастови групи? Например, в началото при вас беше споменато в един от фестивалите 25-64 години, а другия беше 25-70. Нима по-младите от 25 или по-възрастните от 70 нямат право или не се интересуват? Според мен се интересуват. Защо по този начин ние ги ограничаваме? Ами, това е ролята на маркетинга, т.е. то не е дискриминация това, това е да подбереш най-правилната аудитория, защото един специалист или човек, който управлява един фестивал, познава своята публика и знае към точно коя възрастова група се цели, към коя група с какви интереси трябва да привлече. Тоест, това са едни маркетингови инструменти, които се използват и които не са дискриминационни. По-скоро са много важни, за да има смисъл една кампания. Защото ако имаме, примерно, специфичен фестивал, който е насочен към младежка аудитория и знаем, че няма да дойдат 55 плюс, просто защото тази музика не се слуша от тази възраст, се слуша от 15-20, трябва да насочим рекламата си, за да сме съвсем ефективни, точно. Да, но това се отнася... И финансово обосновани, защото не може ограничения бюджета, трябва да ги използваме максимално добре. Да, но не всеки фестивал е младежки или пък само за възрастни. Нали? Да, разбира се, но примерно в социалните медии имаме от 18 плюс да таргетираме. Нали, ако продаваме примерно луксозни мебели, нали, които струват над 7000 евро, ние знаем, че аудиторията, която може да си позволи тези мебели, всъщност може би е 35-40 плюс, защото има едни етапи в човешкия живот, нали, в които човек се развива. Етап, в който се обучава, после започва работа, след това, нали, върви по стълбицата и има определен доход да расте с възрастта, евентуално. И съответно знаем, че тази група, достигнала този етап от развитието си и интелектуално, и емоционално, и финансово, и професионално, може да си позволи да си купи това. Също е и, нали, по отношение на изкуствата. Всяко едно, примерно, театрално представление, много често се мисли коя публика всъщност ще го гледа. Дали ще го гледат по-възрастна публика, защото засяга проблеми, които биха я вълнували, или ще засяга детската аудитория, или ще засяга тинейджерите, които се вълнуват от този проблем, който се поставя. Така че винаги даден продукт или дадена услуга, или, нали, включително и в областта на културата, трябва да се мисли и в посока на това, за кого го правим, коя е нашата публика. И да, има го това възрастовото. Естествено, винаги има изключения, и това е прекрасно, но по отношение, нали, на реклама и прецизност и тъй нареченото таргетиране трябва да има интереси, да има пол, да има местоположение, да има възраст. Благодаря и аз. Добре, други въпроси, мнения, опит? Да. Давам. Моят въпрос е свързан с краудфандинг кампаниите. По ваше наблюдение, доколко те работят за фестивали и дали има такива успешни примери, които могат да се дадат във връзка с краудфандинг, краудфайнансинг на фестивали в България? Да, за момента нямам подобни наблюдения, не мога да кажа с категоричност. Нямам примери такива, които мога да ви дам, иначе с удоволствие бих ги включил, но не съм срещал една подобна практика. Но бих се радвал със сигурност някой да... Да? Да. Я знам специално за фестивала Събуди се, който... За фестивал Събуди се, той е такъв общностен Wake Up се казваше преди, сега се казва Събуди се от няколко години и те, да кажем, на третата или четвъртата година бяха на голяма загуба. И всъщност обявиха такава краудфандинг кампания и хората ги подкрепиха, за да си покрият загубата. Но това е много общностен фестивал, който по някакъв начин създава усещане за семейство и за такава много
емоционална подкрепа има между тях. Това е единствената кампания, която знам. Иначе ние самите за едно пространство набираме също през Patreon и е много сложно. В смисъл пак е на някакви лични контакти, на които просто им изпращаме линк. Съжалявам, няма микрофон, който да... Да, това е, просто казах за този фестивал Wake Up, който има такъв прецедент, и за моя личен опит с Patreon, който много трудно набира средства от непознати хора. По-скоро ние изпращаме на наши познати, които са склонни да ни подкрепят, и то е като някакво опосредствено нещо, инструмент, през който по-лесно да ни превеждат пари. Да, Ялта, но да, също, с дарения. Ялта Арт Рум, които също са независимо артистично пространство за театрални постановки. Също, да, това е добър пример за нещо подобно. Но трябва да има общност около това, за която да даде тласък при набирането на средства. И затова ви дах пример с розовата къща, тъй като това е, нали, е дейност, която всъщност се занимава с групи изключително маргинализирани в нашето общество. Хора, които са зависими, които нямат дом, които някои нямат лична карта. Там бяха изоставили едно бебе и трябваше да се търси, нали, чисто институционално как да го приютят и какво да се случи. И то е всъщност един социален патронаж. Хранят ги, перат ги, къпят ги, постригват и така. Да, съвсем базови неща, но обществото, една голяма част от него, благодарение също естествено на едни контакти, които имат конкретните хора, които получиха къщата, за да се грижат за нея и да по някакъв начин да я спасят, поведоха една вълна от хора, които постоянно носят там пари или превеждат по банков път, и съответно много дългосрочно тази къща продължи да съществува благодарение на тия средства, и вече, нали, благодарение на проекти, благодарение на развиване на дейности, включително и общината, която препозна това като дейност, започнаха да развиват повече и по-широки дейности. И вече са стабилно стъпили, могат да предлагат тази социална услуга. Ако няма други въпроси, мнения, много ви благодаря. Беше ми много приятно, надявам се да ви било на вас. Искам много да благодаря на Боян. Както разбрахте в началото на неговата презентация, и се запознахме с него преди 2 години във връзка с проекта Българските фестивали и дигитални перспективи. И още от тогава си казах, че трябва да продължим да работим с него, защото той е много вдъхновяващ. И ако се интересувате това, което той направи в началото, анализа на предния проект, можете да го намерите на сайта на Българската фестивална асоциация в изследвания. Той е публикуван, както, разбира се, да благодарим и на Радослав, който снима през цялото време. С него ще монтираме и лекциите, които слушахте, и, разбира се, неговата лекция. Аз ще ви пиша къде може да ги намерите, защото съм сигурна, че ще искате да си припомните някои моменти. И искам след помина да кажа също 2 думи, как ще продължи нашия проект, ако има време. Защото също има още нещо, което е свързано с проекта към Столичната община. Абсолютно да. Отново и аз да благодаря на Бояна. За мен много вдъхновяваща и изключително ценна тема. През годините аз самата съм се опитвала активно да се занимавам с маркетинг, като човек, който е завършил маркетинг. Нещата се променят ежедневно, така че много ти благодаря. Това си е едно настройване на часовника. Във връзка с Столична община, както Национален фонд култура, така и Столична програма по култура са осъществяваме този проект с тяхната финансова подкрепа и съответно едно от нещата, които сме планирани е освен анкета и анализ на база на това, което се случи в рамките на последните 2 дни, в рамките на това събитие, която вие ще получите. Аз няколко пъти наблегнах на това, просто защото за нас е важно да получим и вашата обратна връзка, но и да имаме информация и база данни, с които да може да работим, както стана ясно, изключително ценно, но и на базата на изводите, до които достигаме през тази анкета и през изводите, които заедно направихме в тези 2 дни,
поредица от видеа, които ще създадем и ще споделим с вас. Поредица от видеа, които може би са свързани както с маркетинг, така и с възможности за откриване на финансова подкрепа, както стана ясно в лекциите вчера и днес на международните ни гости. Има различни възможности, затова ние да търсим партньорства и финансова подкрепа също така. Се надяваме, че именно създаването на тази поредица от видеа ще бъде полезна и за вас. И ако така се и случи, се надяваме да продължим и в бъдеще като практика за един вид комуникация помежду ни. Само това исках да споделя последно и отново да благодаря на Боян за прекрасната презентация.